Стремителен ръст на минималната работна заплата предлага Финансовото министерство. Пред Българското национално радио служебният министър на финансите Росица Велкова обяви плана на служебното правителство, който предвижда покачване на три пъти в рамките на три години, като увеличението следващата година да бъде с близо 200 лева. Подробностите сега от Гергана Венкова. Добър ден! Добър ден, точно така. Пред общественото радио финансовият министър Росица Велкова обясни, че е възможно минималната работна заплата да се покачи от 780 лева сега на 940 през следващата година и още. През 2025 година тя може да стигне 1038 лева, а година по-късно, виждате, може да се увеличи до 1128 лева. Планът ще стане възможен, разбира се, ако разчетите на служебното финансово министерство бъдат одобрение и от новото 49-то Народно събрание. Експресен коментар и на бизнеса, и на синдикатите по тази новина сега. Служебен финансист номер едно заяви, че тази година минималната работна заплата не би трябвало да расте повече от 780 лева. През тази година да, а за 24-та, 25-та, 26-та сме я разчели съгласно промените, които прие Народното събрание. В 2026-та година трябва да стигне 1128 лева. 1128 през 2025-та 1038 лева, 2024-та 940. Според бизнеса, идеите на финансовото министерство изглеждат като атака. Тоест таван на цените, данък свръхпечалба и то в година, в която Европейската комисия предвижда за България само 1,1% растеж на българската икономика, това изглежда като някаква атака срещу бизнеса. Постоянно се редуват действия, които са екзотични, които в другите държави не се случват. Според синдикатите обаче не е невъзможно минималното възнаграждение да достигне тези нива. Напълно е възможно. Знаете, че минималната работна заплата в България изостава значително от средните нива в Европейския съюз. И аз предполагам, че тези изчисления на Министерство на финансите са базирани основно на текста, който беше приет в Кодекса на труда, а именно минималната работна заплата трябва да е 50% от средната такава. През седмицата в доклад Финансовото министерство очерта мрачен сюжет в случай, че план сметката на България не претърпи корекции и предложи пакет от данъчни закони, в които се залагат повече приходи от налози, като данък свръхпечалба за бизнеса. Данъкът е върху печалба и то свръхпечалба. Тоест, увеличението на минималната работна заплата ще намали печалбата и оттам ще се намали данъка, който бизнеса ще дължи към бюджета. Аз се учудвам на поведението на синдикатите, на какво се радват. Това ще бъде тяхна пирова победа, защото в последните години гръмкото увеличение на доходите ни доведе до двуцифрена инфлация. Очевидно искаме да я направим трицифрена. Тоест повечето хартийки в джоба ни означават по-голяма покупателна способност. До края на април финансовият план на държавата трябва да бъде внесен за гласуване в новия парламент. Финансовият министър не беше съвсем оптимистка за това, че новите 240 ще одобрят до едно предложенията на служебното финансово министерство. Все пак тя припомни и двата възможни сценария. Или балансираме приходите и разходите на страната, или влизаме в негативния сюжет. Гергана Венкова с идеите на властта за минималната работна заплата за до година.